Коста, хора, днеска добре дошли в днешното ни видео. Днеска ще снимаме лудото парти, част първа. Аз съм призвал да ги абонирайте се за канала ми, за Никола Денев. Искаме да съберем 5000 лайка и 5000 абоната. Никола Бица. Запознайте се. Това е Никола Бичи. Това е Никола Бичи. Никола Бичи, как си днеска? Баба Старка. Баба Старката, добре. Днеска лудото парти ще браним. Остай ма, бе. Остай ма, бе. Ние тук правим любов. Ние тук правим любов, хора. Ние тук правим любов, хора. Каква любов е? Така снимаме днеска. Стига ма буди с това любов, е. Остай ма да слушам музиката. Стига ма прегръща като някаква жена. Искам 3 зонеца, Айде да снимаме днеска лудото парти. Никола Бичи днеска ще снима първото видео. Правим прас отзаде, хора. Дай ми първия милион. Върни се, Никола Бичи, снимаме видео. Чакайте, отиваме да ви покажем офиса ни къде. Айде, Никола Бичи. Сега ще ви покажем. Днеска сме в офиса му! Офиса му! Айде се завъртим кръг. Чувайте лудото парти на Никола. Превключваме те. Жабата си знае Никола. всякакъв да си знае мола. Питаш как се става право с кралица на престола. Само по корона и надолу чисто гола. Дай ми първия милион и гледай как ги правя 7. Какво става, хора? Пак сме в нашите стаи. Остай ме, намираме! Браво е, така дръж камерата. Как да я държа, бе? Аз съм... И ние, хора, днеска пак ще снимаме. Сетаба. Fortnite топки. Снимайте видеото на Никола Денев и му го качете. Това е твое видео. Да, и аз ще... Остай ме, бе, брат! Никола, не се досви, така няма да правиш. Искам да ме бараш. Мразя да ме бараш. Ха! Говори, бе, Ники. Не ми се говори. Никола Денев не иска да се първи. Ще говорите ли? Μέχρι που μπήκες εσύ και από την ώρα που σε είδα έχω τέλος τρελαθεί. Δεν είναι του γούστου μου σαν εσένα. Κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είμαι καλά. Μαζί σου κόλλησα και δεν μπορώ πια να σκεφτώ. Δεν γουστάρω και απορώ πως μου συμβαίνει αυτό. Ύφος πολλό καρδιναλίων και μεγάλο τουπέ. Για ξεκαφάλα το ψηλάγεις πάρει το Ай, стига си псой! Това е едно видео! Thank you, sir. Сър, господине. Айде да говорим, моля ви се. Нот. Моторола, Никола Денев. Нот. Hello, what? What the fuck? Чакай. Никола Денев ще си пострижи главата. Ще пострижа аз главата.
Разбира! Най-лудото парти на света, нали? Имаш ли? Честит рожден ден, хора! Лудото парти има рожден ден. Моля ви се, хора, искаме да съберем 5000 лайка и 5000 абоната. Да! Никола, направи някакъв трик. Престани, майка! Това да го кача ли? Ще го кача в YouTube. Айде, играй. Ще го качиш сега, ще го изстреля. За мен, Сега не. Право рожден ден, чема. какъв ти е рожден ден, бе? Лудото парче има днеска рожден ден. Ай, как? Никола, честити лудото парче. Може ли аз да кръся заглавието на този клип? Да, защото ще бъде публикуван, Ники. Добре, мога ли аз сам да го... Моля ви се, хора, Никола Тенев иска да ви каже нещо. Кажи. Аз обработвам видеята, аз ги качвам, така че мога да кръся това видео, което си искам. Ай, спирай видео. И две видеа. Видеа не се качва. Ай, го питаш, той дето е сниман, дали е съгласен, как така без чуждо мнение ти ще качваш клипове, не може така? Айде, хора, това беше видеото от нас. Айде, И чао! айде. И до нови срещи. Ще се видим вече в моята къща.